Добре на всички, добре дошли на пресконференцията на ПФК Берое. Представяне на новото ръководство на клуба. Пред вас, така поред ги карам, господин Желязко Динев, който ще бъде председател на съвета на директорите, Стелян Попчев, изпълнителен директор, член на съвета на директорите, госпожа Румяна Танасова, също член на съвета на директорите, господин Светослав Милински от сдружението СНЦ. Бъдеще за Берое, всичко беше нещо такова. Сдружение за подкрепа на клуба. Берое, т.е. новият собственик на клуба, ето ви ще изложите. Така, това са хората и предлагам направо да пристъпим с ваши въпроси, които имате, се обърнете към тях. Господин Мински, понеже казах, че се е подготвил. Аз съм винаги. Добре. Освен да започнем с, може би, най-важния въпрос. Ситуацията с финансирането на клуба към днешната. Разбира се, че е най-резонният въпрос. Ситуацията с финансирането. Вие знаете, че приемането на активи от едно дружество, в друго дружество, изисква един технически период от време, който период вече е преодолян. Разгледаме това с какъв инвентар разполагаме, какво наследяваме като касови приходи, какво очакваме като бъдещи вземания и постъпления в клуба и най-вече какви са задълженията. Значи, договора за продажба на акции включва поемане на едно задължение, което сдружението, респективно и ПФК-то, разбира се, доколкото вече то е собственост на сдружението, следва да погасят срок до 30 март тази година и то е в размер на 290 000 лева, които задължения са основно задължения към заплати. Към футболисти, към бивши футболисти, и бивши треньори. Средствата за него знаете, че са осигурени с съдействието на община Стара Загора, с наличните в касата на клуба средства. Доколкото технически също се изисква един период от време след решението на Общинския съвет за предоставяне на финансовата помощ на ПФК Берое, този срок ще изтече на 17-ти този месец и на 18-ти, т.е. в петък, ние се надяваме, че у нас голяма част от средствата, с които всъщност ще се подпомогне изначалната дейност на клуба, ще бъдат вече в касата на клуба, ще бъдат разпределени за покриване основно на това задължение по заплати за месец януари. Както и ще имаме готовност вече да се разплатим с футболистите и за месец февруари. Текущи договори са заварени в клуба, които подлежат да бъдат анексирани, които ще донесат още средства. Това касае месеците след март месец. Така че на този етап, поне за завършване на шампионата, смело може да се каже, че финансите за клуба са уредени. Клуба няма да изпита някаква финансова криза. Междувременно сдружението се събира почти всеки ден, за да решава текущите финансови проблеми, ако такива са възникнали, както и да пренареди бюджетите с оглед на това, че всъщност ние разполагаме с далеч по-ограничени средства от тези, които предоставяше стария собственик. И с които той самия разполагаше, тъй като вие знаете, че ние се надяваме на обществена подкрепа и подкрепата на община Стара Загора. Предстоят леки структурни промени, които ще станат ясни след окончателните решения на сдружението в едните дни, но за това може би отношение трябва да вземе самото ново ръководство, което е избрано и вписано вече в търговския регистър, което ще се занимава пряко с дружествените работи
и най-вече изпълнителният директор, на който сдружението е гласувало доверие. Мисля, че изборът ни е един добър избор. Човек, който познава нещата в клуба, не иска адаптационен период. Доказава през години, че може да се справя с трудни оперативни задачи. Така че, ако има някакви въпроси вече в това какво ще става в клуба, ще ви моля направо към тях да ги задавате. Действително, дружеството не стои на страна. Виждате, че ние сме едно цяло. И около нас са почти всички членове на сдружението. Ние няма да оставим това ръководство в негов комфорт. То ще бъде отблизо следено. А и мисля, че тъй като двамата от членовете на съвета на директорите на ПФК Берое са членове на сдружението, в една абсолютно тясна връзка и координация ще работим непрекъснато заедно. Мисля, че този въпрос, поне с Попчев се оговорим всеки ден. Възможно най-скоро. Имаме да свършим нещо. Определено, също много точни въпроси. Благодаря ви за двата въпроса. Актуални са. Точно всеки ден си го говорим, за да направим график кой, къде и как. Аз лично се връщам в моето детство, когато тренерите ходиха и по къщите, не само по училищата. Във всяко училище си имаш. Така се разработва школа, така се разработва интерес към спорта. Въобще не само към футбола, към който и да е спорт. Чрез привличане от ученическата скамейка. Нещо така ли, че темата се коментира официално? Има ли увеличение на таксите в школата на ПФК Берое? С ПФК Берое ще ви кажат. В ПФК Берое взели сме решение от името на сдружението, което съответно се предлага, ще има увеличение на таксите. Аз смятам, че така може да се издържа школата, така ще има един интерес. Онова, което взехме като мото, е, че няма да има върнато дете. Нещо, което до сега се правеше в школата и което е порок в школите. Това, което се взе друго като решение, че касае по-скоро спортно-техническата част, но тъй като вече започнах да отговарям, значи порочната практика е тренировки в часа на мача. Също няма да има. Нека и треньорите да го чуят, ако трябва от вас. Защото това, което заварихме, че представителният ни отбор играе футболен матч, децата тренират по същото това време, вместо да се интересуват какво правят батковците. Аз не го намирам лично за себе си за правилно и споделено от сдружението също не го намираме за правилна тактика. Няма ли интерес към самата футболна игра, горе подритваме на терените топка. Нямаме никаква цел. Това е, не знам, аз просто ще се въздържа от коментар. Но мен направят с лошо впечатление. Как тогава ще решите проблема с терена, защото това е една от причините децата на тренира по това време? Те използват изкуствения терен, само единствено. Значи на клуба, тъй като в момента това са въпроси, които касаят общината и вземането на нови решения, на клуба ще бъдат, т.е. на сдружението всъщност, ще бъдат предоставени, ако това прецени Общинския съвет, не само изкуственото игрище като терен. Разбира се, Стилян ще ви каже съответно, че решението е такова, че представител на отбор ще се избере терен, на който да тренира, на всички останали терени ще тренира школата. Пак правилен въпрос ми се давате. Не че специално съм се подготвил, но затова имам готов отговор. Значи, когато се развият абсолютно всички терени, когато имаме брой деца в школата, които надяваме се няма да са само сегашния брой деца, ще бъдат много по-голям брой деца, групите ще се направят, ще се изготвят графици върху всички терени. Това вече ще бъде съобразено и с представителния отбор. Но тъй като аз не съм сам на масата, искам да замълча и нека другите да говорят. Не, че не съм приказлив, но нека и те да вземат отношение. Да допълня темата, да я доизясним. Секунда. Е важно за картинката. Да допълня темата, започнахме от школата и терените. Терени има, график се прави
и той трябва да се спазва. В началото на седмицата всеки знае кога има футболна среща представителния мъжки отбор и мисля, че е най-нормалното нещо и това ще го изискваме. Не е това най-големия проблем на Берое, но оттам започваме всички деца да присъстват на срещата, съответно и техните треньори, защото не всички ще станат футболисти, но ние трябва да изградим последваща фенска маса, това да са бъдещите привърженици на отбора. И когато нашите деца не идват на матч, ми говори добре за школата и за начина по който се работи към мотивацията в тези деца да бъдат привърженици на Берое. Дай Боже повече от тях да станат футболисти на представителния отбор. Така че не това е причината за тяхното отсъствие от футболните срещи. Може и да имат желание, но това ще стане организирано. Терени има, говорихме както и се каза, ще тренират на трева. Така че по този въпрос говорим ежедневно и мисля, че няма да имаме проблеми с терените. Говориш се за таксите, нека да приемем, че все пак в школата на Берое се предлага обучение, не само тренировачен процес, това е обучение, както и във всички школи се заплаща. Това не е инцидент, просто до сега клуба беше финансово обезпечен, за да се позволи този лукс през годините да не събира такси на децата. След това се приеха символични и се заплаща навсякъде, както и на другите уроци. Така че ние малко се научихме всичко да е даденост, но ситуацията е такава, че ние не го искаме, но сме принудени по този начин да процедираме и да се осигури бюджет на детско-юношеската школа и треньорите също много трябва да работят в тази насока, да бъдат вече, има конкуренция на пазара с труда, който полагат, да спечелим повече деца да дойдат в школата на Берое. Завръщането на деца, подготвителните групи са по 10-15 човека, ние там искаме да бъдат, да обърнем пирамидата, не в 19 годишните да бъдат 25, а при 7 годишните 10, а търсим масовост в малките подготвителни групи, след това вече по естествен път се редуцират и това не сме го измислили ние, това се е в цял свят практика, подготвителните групи да бъдат с най-голям, максимално най-голям брой деца, защото количеството ражда качеството. И ние не можем да определим в първи клас кое дете ще стане футболист, кое няма да стане футболист. Трябва да дадем равен шанс на всички. Историята е показала, че някои се развиват по-късно, защото в ранна детска възраст не всички деца са физически с еднакви показатели и развитие. Но прекалено голямо внимание само към школата, да изясним въпроса. Така че ако имате други въпроси... За мъжкия отбор говорим много. Да. Приближава края на сезона. Да. Но доста футболисти не сичат договорите. С какво ще ги задържите? Да ни казвам 70-80% от отбора. И водят ли се вече разговори, защото сме махнали? Да, попълнение на въпроса. Разговори се води спортно-техническото ръководство, старш треньора Петър Хупчев. Естествено, че всички знаем, че сезона наближава неговия край, но ситуацията беше такава, че ние в момента наследихме един отбор и много трудно можехме да селектираме футболисти. Бройката се намаля постоянно. Даже днес прекратихме трудовите взаимоотношения с Никола Маринов по взаимно съгласие с момчето, защото все пак той претърпя една тежка контузия и почти 2 години не участва в официална футболна среща. Един от най-големите таланти в школата. Разбрахме се по взаимно съгласие. Момчето с добри чувства се тръгва от Берое и ще има шанс да се развива в поне първата година в аматьорския футбол и един ден отново да се завърне при нас. За селекция, естествено, всичко зависи от финансирането и от определението на бюджета за следващия сезон, защото ръководството е откровено и честно и иска да се изпълнява поетите ангажименти. Но по-конкретно за селекцията
когато имате пресконференция и за мъжкия отбор с старш треньора на отбора Петър Хупчев. А Петър Хупчев остава до клясно на там. Защото е до края на сезона. Значи желанието ни на нас като сдружение, собствено на клуба е да остане. Казвам на сдружението. Естествено и на... И на ръководство. И на ръководство, да. Да, абсолютно да. Помнят се дълго. Обаче сега да минем към вариант бе Петър Хупчев, аз бегам тук. Е. Имате ли резервен вариант? Няма как да имаме резервен вариант, който ще рече, че ние трябва да почнем да водим преговори зад гърба на господин Хупчев с друг треньор, хипотетично. Не. Не, няма. Не мислим върху този вариант и аз мисля, че въпреки, че договорът му е краткосрочен, той е с дългосрочни идеи. Това не е проблем. Еми имаше треньори с година и половина договори, не са треньори, така че. Значи предвид ситуацията, извинявайте, че пак аз се намесвам, просто съм в течение на ситуацията, тъй като се знаеше, че ще има прехвърляне на собствеността, всичко беше подготвено, въпрос на техническо време, много често използвам тази дума, но тя е най-точната в момента, защото някои неща се случват обективно във времето. Старото ръководство вече, така може да се каже, разбира се, съвсем обяснимо, не можеше да поеме дългосрочен ангажимент за това договора на господин Хупчев за до края на сезона. Това, което ние сме говорили с господин Хупчев, е той да продължи, той също има желанието, разбира се, всичко в днешно време са ние, но неговото към момента, онова, което е споделил с нас желание, е той да остане да продължи и да гради селекция. Мога да разкрия какви са идеите му, макар че той не ми е упълномощил, пък и ние сме гласували пълно доверие. Идеите му са да заработи с много повече млади футболисти, много повече български футболисти. Разбира се, такива, които ще отговарят на финансовите възможности на клуба. Защото не е тайна, че много от българските футболисти са доста високи изисквания финансови и доста високи финансови възнаграждения. Вие знаете в това число и футболистите, които се тръгнаха от клуба. Аз ако може само да продължа мисълта на господин Миленски, това е една от причините в момента в Берой да бъдат привлечени немалък брой чужденци, тъй като се чува такава критика, включително от, може би, част от феновете, защо отново се привлича основно чужденци. Няма да скривим душата, че в момента възнагражденията на тези чуженци са такива, които Берой може да се позволи, за разлика от претенциите на български футболисти, с които се разговаря. Това е причината. Но, както каза и господин Миленски, идеята в дългосрочен план се разчита основно на български млади футболисти. Края на март е дедлайнът, в който трябва да се подадат документите за лицензия. Ще има ли Берой проблем с лицензия? На този етап мисля, че нямаме притеснения. По-добре, господин Попчев. Да, аз съм подготвил документите, така че са подадени в срок. Има срок за финансовите критерии, така че те ще бъдат подадени. Нямаме задължения, от които да се притесняваме. Значи двете задачи, основните, ще се изпълнят на 100%. Отбора да завърши нормално сезона и Берой да получи лиценз за новия сезон. Абсолютно, това е в краткосрочен план. Това следи, кога ще заработи отново фенове на Берой? Много важен момент. Да, тук може да очакваме. Сега няма да конкретни дни и дати не мога да кажа, но ще има развитие и то ще бъде, бих казал, благоприятно за феновете. Тоест, цени, които ще бъдат максимално достъпни. И онлайн магазин също ще заработи. В тази връзка бих искал да благодаря на феновете, които издоха на матч с Ботев, тъй като определено виждаме раздвижване в фенските среди. Разбира се, колкото и клиширано да звучи, но това е 12-ти играч и в крайна сметка футбол е за феновете. Мястото на феновете на трибуните подкрепят отбора в добри и в лоши времена. За съжаление, последните месеци и години отлива беше очеваден. Надяваме се в следващите мачове феновете отново да бъдат на стадиона и да подкрепят отбора, защото тия хора долу имат нужда от тях. В тази връзка и сдружението, и ние като ръководство подготвяме няколко кампании, които в много краткосрочен
период, за да могат да акумулират средства и феновете се чувстват съпричастни на това, което се случва в клуба, тъй като всяка помощ в момента е важна. Може би тук е момента и да се обърнем и към местния бизнес, тъй като и на него ще се разчита да още активност да, а помощ да бъде по-стин. Помощ на бизнес има ли в този момент? Реална помощ финансова помощ? Има, но... Примерно тази фирма е дала или какво? Да, има интерес от... Какво значи интерес? Има включване от бизнесмени, от фирми, които подкрепят на този етап клуба. Няма да ги споделя, тъй като не съм упълномощен за това, но съм убеден, че има още много резерви в тази насока. Значи, аз да ви довърша. Нези, които действително искат да помагат с големи суми, държат да бъдат оставени зад колесите. Те не искат да парадират. Нези, които до момента са дали суми, се открояват един единствен бизнесмен с малко по-голяма сума и други, които са с стотици лева. Аз също ще използвам тази пресконференция да се обърна към местния бизнес с молба, действително, че на нас всеки един лев ни е цел и ще бъдем благодарни на всеки един в бизнеса, който може да отдели стотици, както се изразих, левове, за да помогне на каузата на Берое. За да може в този град да се запази една социална дейност, подчинена на онова мото, известно на всички, един град, един отбор. Защото ние имаме нужда и къде хората да се срещат на стадиона, къде да обменят мисли, къде да изливат негативната си енергия, макар че стадионите едва ли са точно място за изливане на негативната енергия, но да се отпуснат малко от натовареното ни ежедневие. И за да бъде кауза на целия град, то стотиците левове са от полза. Не искаме баснословни суми. Моля ви, старозагорската общественост, нека не оставаме назад от, например, Левски. Не искам да спестявам. Дори спортен противник на мен ми стана много драго. Когато вчера видях един пълен сектор на Лудогорец Арена от фенове. Когато една кауза, обръщайки се с едно мото, тяхното мото, Левски е вечен, нашето един град, един отбор или светът е Берое. Те успяха да обединят и да напълнят един стадион, да съберат средства по възможностите на всеки един фен, за да покрият техните не по-малки от нашите, дори, както Стилян ви каза, ние нямаме други задължения, те имат задължения и да се мотивират. Не знам защо на мен лично ми е болно, че нашата общественост остава малко по-встрани. Вярно, че в нашия град има една по-особена психология, на всеки да се дистанцира от проблемите на другия и малко по-еснавски да подхожда. Това нещо се премълчава, а ние си казваме какви са ни косурите. Моля обществеността наистина да се обърне сериозно към каузата Берое, защото останем ли без тая кауза? Тръгнем ли да я губим, този град ще засивее. Няма да има емоция в него. Благодаря ви, че отнех толкова време с този апел. Провокиран беше от Желязко. Дойде ми спонтанно, инцидентно, тъй като, нали, следва да се казва истината. Аз ви разкрих такава едно към едно, каквато е. Има ангажирани хора в каузата, които да дават средства, но в тази кауза не трябва да бъдат единици, трябва да бъдат много хора. С дребни суми. Но да покажем, че ние сме едини, както го показват други отбори. И не да имаме претенции, че тези били... Вие всички знаете кой как, кого нарича. Нямаме право дори да наричаме така, когато не сме равни. Нека да покажем, че ние също можем да напълним един стадион, да донесем приходи на този отбор, да го подкрепим с идеи и да покажем, че сме кауза за възраждането. Вървейки из града, общувайки с фенове, все пак мога смело да кажа, че аз представлявам и феновете, доколкото
нашето сдружение така е структурирано и виждам какво раздвижване има, че те вече обсъждат футбол. За да имаме успехи, тъй като вие ме попитахте всички за финансирането, т.е. това започнахме. За да имаме успехи, трябва да имаме финансиране. Това финансиране няма как да идва от един или двама човека на този етап, докато евентуално не дойде един бащица, както обикновено се казва, за да прояви интерес към акциите и да направи добро финансиране. Всичко трябва да бъде наша обща кауза на обществото на Стара Загора и региона, за да можем действително да искаме резултати от този отбор, защото неминуемо резултатите са свързани с финансиране. Било за представителния отбор, било за детско-юношеската школа и развитието на тази школа. Не знам, предстоят структурни промени и те са продиктувани от лимитираното финансиране, а не от наличностна основа, така че сдружението проведе съвещание, на което бяха взети определени решения и е редно първо да споделим нашите виждания с конкретните лица и след това да бъдат обявени. Но няма как при това заварено положение с този фонд работна заплата да продължаваме по този начин, защото тогава пак ще ме питате за лицензирането. Каква посоката? Структурно. Структурно, не персонално. Обединяване, закриване на щатове. Към момента заварихме числеността на състава в клуба твърде голяма за възможностите, които той има на този етап. И ако ме питате за нашето желание, то е ако може всички да останат, обаче възможностите не го позволяват. И това налага да направим тези структурни промени. Всеки ден работим по този въпрос. Утре вече може би ще имаме така доста конкретни имена и позиции, и длъжности, на които ще имаме развитие, но причината е единствено и само финансова. Ще имаме предложения да се запазят определени хора, но с намалени възнаграждения. Към други ще имаме запазване на длъжността, но пък с натоварване, с повече трудови функции, само и само за да запазим човека. Идеята ни е колкото повече хора може да останат, но да успеем да влизаме в един нормален бюджет, който ще можем да изпълняваме. Други въпроси имате? Не се обадя. Като тръгнаме да не спестяваме нищо, аз за спортнически няма да знам в детайли, обаче тук малко като журналист ще ме прощавате, че вземам думата. Ама това, на което гледаме три мача поред с някои съдийски осъждания в вреда на Берло, мисля, че почва да леко да прелива чашата и... Да, до тук спирам. Да призовем хората да бъдат в събота, да бъде с едно бой с ЦСКА 1948 и отнес от тях, които пък нямат възможност, могат да се закупят и билет, които билетите ще бъдат пуснати в продажба още от днес. Да, иначе казваме, виртуалните билети ще продължат да се продават за всеки един матч от тук нататък. Ами да, те са един лист виртуални. Всеки един лист. Господин Милински даде пример с Левски, ама Левски има точна отчетност на всеки. Значи, независимо какъв от прихода. Значи, трябва да има отчетност. Значи, Ева, тук той ще обясни как постъпват в клуба. Те постъпват в клуба. Разбира се, че има отчетност. Разбира се, че ще бъдат обявени в това число и онези, които нали, бяха през лятната кампания. Всичко ще бъде... Пак се връщам на думата технически. Има един период, в който ние приемаме онова, което оставяме на Георги Кюмира 10. Трябва да го изясним, трябва да приемем годишните отчети, трябва да приемем междинните отчети, трябва да приемем това, което е като имущество и действително ще обявим какво е финансовото състояние. Просто сами разберете, че решението беше вписано за новите обстоятелства в четвъртък. На нас не трябва време, поне седмица или две, да се ориентираме какво е. Ще го обявим
и ще продължаваме да обявяваме. Това е тема, която, разбира се, как да кажа, ние дължим на обществото. Този, който е дал 10 лева, той ние му дължим отчет. Не дължим отчет с риск да ме намразят хората, но това мисля, че е правилна позиция. Не дължим отчет на този, който стои нихилистично към проблемите на клуба и дава мнение. Ма колко пари има, ма как са събрали, ма защо са събрали. Но такъв човек, който не е съпричастен, както се казва, не е дал една стотинка към клуба, защо да му дължим отчет? Мисля, че не е ред. Публичност и прозрачност ще бъдат един от основните принципи, които се спазват в нататък. Това е други въпроси. И да благодарим на всички, които се закупиха билети за домакинската среща с Ботя Пловдив, даже и на тези, които притежаваха абонаментни карти. И да ги призовем да го направят отново. Да, като, както още веднъж казвам, типичният стил виртуални билети, не е това идеята, а просто кой колкото възможност има да се закупи билет. Той не е отделен билет за футболна среща. Това бяха виртуалните билети, бяха за контролните срещи на тима. Ще преценим дали тази практика ще продължи, разбира се, ръководството ще го направи и това ще бъде обявено. Но това не са специални виртуални билети за домакинските срещи на клуба. За гостуванията аз не мога да се ангажирам да коментирам, но мисля, че отборът глас няма права да попадава от тази билети. Ще видим това как ще положи. Ако имате други въпроси, нямате. Ви благодарим. Понеже стана въпрос за билетите, последно колегата ме подсеща да изразим позиция и по още една порочна практика, на която се натъкнахме, че на домакинските ни мачове идват хора, които влизат без билет или без карта. Взели сме всички необходими мерки от този момент нататък, това повече да не се случва. Всеки е добре дошъл и апелираме към всички да дойдат и да си закупят билети или карти, кой както му е удобно.